Здравейте, приятели! Отново сме в Попово. Отново много силен кладенец. Водата излезе на към 8 метра, сигурно няма и 8 даже. Сега е 10 метра и половина, даже не ни позволява надолу да копаем, защото е страшно много вода. Преди малко замервах, беше 40 и няколко литра, сега пак ще го замерим. Ще направя друг клип колко вода давам. Страшно много вода. Его и собственика. Кажи ме, Мите. Кажи нещо. Много доволен, бат Пламен най-добрия. О, благодаря ти. Най-добрия. Много вода. Точно. Няма свършена вода. Да, ето за да се избистря. Сложихме чакъла, тръбите. Ей, гади. Тук после тръбата се отрежи, бетончета и ще стане супер. Ей, гади, готово, източваме го, вече водата да се избистри. Сега след малко ще сложим водомирчето, да измерим колко дава за една минута и ще знаем точно дебита му какъв е. Каза ли колко литра влиза? Еми сега ще го измерим и ще го кажа, като се дръпне да намали водата. Защото като намали водата там, почва помпата да точи само той, което влиза на момента и така го засечем колко дава за една минута. Благодаря, ако има някакъв въпрос, питайте.